Добре дошли в пространството на Дориан. Днес е неделя, денят, който според астрологичната традиция се свързва с Слънцето. Слънцето символизира живота, светлината, жизнената енергия, увереността и вътрешната сила. В много древни култури то е било почитано като източник на живот и надежда. Неделята е чудесен момент да забавим темпото, да прекараме време с семейството си сред природата или просто да си подарим няколко минутки спокойствие за размисъл. Цветовете на деня – жълто, златисто, бяло, оранжево. Все цветове, които носят усещането за светлина, радост, оптимизъм и новото начало. Днес си задайте въпроса: какво ме кара да се чувствам истински жив? И така, първата карта е петица Пентакли. На пръв поглед тази карта изглежда като символ на липса или трудност. Но ако се вгледаме по-дълбоко, тя ни напомня, че дори в най-предизвикателните моменти никога не сме напълно сами. Понякога помощта вече е около нас, но сме толкова съсредоточени върху проблемите, че не успяваме да я забележим. Тази карта ни насърчава да не губим надежда, да приемем подкрепата, когато тя ни бъде подадена и да помним, че всяко изпитание носи възможност за израстване. Така, това е карта от земна стихия. Обикновено петиците се символизират с кризиса, т.е. с промяна, трансформация. Следващата карта, която излезе, е тройка Пентакли. Тя говори за знание, сътрудничество и желание да се развиваме. Напомним ни, че никога не успяваме сами. Това е картата на Твореца. Всеки човек, когото срещаме, всеки разговор и всяко ново знание могат да бъдат още една стъпка към нашето развитие. Не се страхувайте да учите, да задавате въпроси и да споделяте това, което знаете. Като разгледаме тези две карти заедно, те ни показват едно много важно нещо, един урок. Понякога живота ни поставя пред трудности не за да ни спре, а за да ни покаже, че е нужно да не вървим сами. Когато сме готови да приемем подкрепата, да учим и да се развиваме, пред нас започват да се отварят нови възможности. Днес си позволете да поискате помощ, ако имате нужда, и ако можете, бъдете нечия подкрепа. Понякога една добра дума, една усмивка или един подаден жест могат да променят нечий ден. И така, афирмацията за деня. Повтаряйте след мен. Днес аз избирам да виждам възможностите, дори когато пътят изглежда труден. Избирам да се доверя на живота и на собствената си вътрешна сила. Очаквам ви отново утре.